техният син Георги. И най-вече поздравът се отправя за Дани и Живка и прекрасният им син Георги, които го поздравява, като казват, че много го обичат и се гордеят с него. Хай, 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 хай! Вали, гърми на Дани, шампиона пак му върви. Смолян е легенда, той е човекът, той е върхът. Дани, Дани, ти си човекът, ти си патронът на Смолян. Вали, гърми на Дани и Живка, пак им върви. Звучи специално за най-мощния Дани и прекрасната Живс и малкият принц Георги, като казват, че много ги обичат, че те са им всичко на този свят. Животът му свети като светкавица в нощи. Шампиона пак върви, голям си Дани, тарикат си ти. Той е вълк единак. Вали, гърми на Дани, шампиона пак му върви. Смолян е легенда, той е човекът, той е върхът. Дани, Дани, ти си неповторим. Вали, гърми на Дани, пак му върви. Кажи на всички, Дани е човекът, чуйте всички душмани. Дани е най-големият Смолян. Пенела, живи и здрави да сте. И Дани, Дани всяка майка шампион не ражда. Дани е човекът, който носи светлина и рита. Вали, гърми на Дани, шампиона пак му върви. Смолян е легенда, той е човекът, той е върхът. Дани, Дани, тарикат си ти. Вали, гърми на Дани, пак му върви. Той главата, той е с най-голямото сърце. Шунен душман, той не се спира, прави всичко с рита. Дани, легендата на Смолян. Дани е тариката и иска да ви каже, че тарикат не ставаш, а тарикат се раждаш. Вали, гърми на Дани, шампиона пак му върви. Смолян е легенда, той е човекът, той е върхът. Дани, Дани, шампион си ти. Вали, гърми на Дани, пак му върви.